Здравейте! Ще ви представя глицерофосфатната совалка. Какво са това совалките? Това са механизми, които се използват за транспорт на вещества през вътрешната митохондриална мембрана, която е непропусклива за много съединения. Едно от тях е водородът, който се получава в една от реакциите на гликолиза под формата на NADH. Този водород не може да бъде пренесен през вътрешната митохондриална мембрана. Тогава клетката използва един механизъм, чрез който дихидроксиацетонфосфатът се превръща в глицерол трифосфат с помощта на ензима глицерол трифосфат дехидрогеназа, който работи в цитозола с NADH. Така че NADH се превръща в надокислен, а дихидроксиацетонфосфата вече е редуциран. Т.е. този водород вече е вкаран в дихидроксиацетонфосфата. Той е вътре в него и се е превърнал в глицерол трифосфат. Това е външната митохондриална мембрана, която няма проблем да бъде преодоляна, така че глицерол трифосфатът преминава през нея. Проблемната е вътрешната митохондриална мембрана. Това е вътрешната митохондриална мембрана, в която се намира митохондриалната изоформа на същия този ензим – глицерол трифосфат дехидрогеназа. Така че глицерол трифосфатът се превръща отново в дихидроксиацетонфосфат с този ензим, който обаче, забележете, в митохондрия работи с друг кофактор – не с НАД, а с ФАТ. Така че ФАТ изкарва върху себе си, хваща водорода и той се превръща в редуцираната си форма, наречена FADH. А дихидроксиацетонфосфата се връща обратно в цитозола, за да може отново да прекарва нови количества водород. Така водорода вече е пренесен. Отвън той вече е вътре. Сега съдбата му е да бъде пренесен до коензим Q в дихателната верига, където ще се получат две макроригични връзки или две молекули АТФ. Представих ви глицерофосфатната совалка.